Здравейте, добре дошли в едно видео на Brawl Stars, в което ще тестваме Бел. Както виждате, имам само 2 купи с нея, т.е. почти не съм играл. Пуснах една игра, обаче веднага умрях. Първи левел ми е, да, така е. Има и още герои, които ще поиграем с тях. Може да поиграем малко с Едгар, който ми е Hypercharge. До сега играх много силен, ще ви го покажа. Тук сега сме с някакви пълни ботове, ако умра, аз съм бот също. Така че нека да започваме. А той прави ли повече димичката са по-отдалече, все пак снайпер? Не видях. Предполагам, че не, защото отблизко. Така, първи кил, бот. Ще умрях, което ще излезе доста излагателно. Излагаш тази пък излагател. Значи на първи левел много бавно чупсам датата. Но всеки пак е първи левел, може и да я вдигна за бъдеще. Въпреки че имам някои герои, които пишат. Че това там си го помислих, си викам какъв ще отдавам. Да. Това беше най-добре мисъл на Ultimate някога. От бот. Окей, нека да изграем още 2-3 игри. Ще... Здравейте, бата, паса ми е макнат, както може да видите. Аз направил как го анлоквам, но не направих, както и да е. Между другото, Battle Pass взех Бел от 25 тир, понеже днес го взех. И взех Бел от 25 тир. Там беше единствен Epic Brawler, който нямам. Сега ще покажа кои Brawler нямам след една-две игри. Как ми взе пауърчето, гадна ботка такава. Айде, лека. X-Ray, виждам храстите. Между другото, имам на другия си акаунт, на който няма много герои, но вече имам Бел и на този акаунт. Между другото, какво мислите, че махнаха хроматиците? Според мен е доста тъпичко. Защо им да махат хроматиците? Това не беше много год. От страна на Supercell. Пред мен хроматиците си бяха супер брави, взяха се, мисля, че само от Battle Pass и да. Но решиха всички да ги смесят и сега, преди вече, това е на моята теория, не вече са смесени браверите, ще има такива 25 тир, ще има такива Epic Brawler или 1000 токени, защото вече всички бrawler са смесени и той ще не се знае кой ще даде. Така че да, разчекваме още една игричка и се преминаваме към Едгара. Тук има Ел Примо, Оброк, че мизерник, махни се от мене.
Между другото, това не знам дали много хора от вас се го спомнят, но преди Брок това въртящото се огнено кръгче беше един от Star Power-та му и аз си го бях купил и когато вече не беше Star Power, си помислих, че имам, че някак си на Брок съм сложил по 2 Star Power или че вече има 2 Star Power на герои, че и двата са екипирани, което ще е доста яко, както и гаджетите, само където тях можеше да си ги избираме, примерно кои гаджети да са ни първи, като не свършват тези гаджети, после да това следващите. 11 пауъра, 7000 кръв. Този не го очаква да се скрие този крас, да го бях изчакал да умре от тролата, но не знаех, че е там. Сега ще вземем едно Едгарче и ще го разцъкаме на... Между другото искам да ви покажа, вижте тук на мегапика, всичко е изграно, нашия клан е доста добър. Така, нека да разцъкаме малко, примерно... Гейм грабче се изгара. Да направим никакви победи, защото все пак не съм добър с Едгар. Какво да си говорим? Не съм добър на Джем Граб, аз с Едгара, защо съм се го махнал, ако не съм добър с него. Нещо говоря глупости, така. Тук хората не... Това беше. Това беше доста тъпичко, защо си използвах така гадно гаджета. Между другото, забележете, че аз се използвам гаджета и това парчар да му са пълни. Ще убит. Виж какво играете на Едгар? С бързото пълнене на ултимейт парчарч или с щита? Лично според мен и двете са доста добри, защото с едното може да избягаш, а с другото не мога да му определя. Примерно ако са на много малко и даваш ултимейт, да спуснеш щита да ти добавят някакви там къси 5000 кръв. Ама то тия 5000 кръв са махат сами нещо като мек първо в началото е. О, не. Ето сега. Ако се докопам до него, много стараво ще загадя. Ето го. Ядосвам се много. Не. О, супер. Добре, кой го събра сега? Как може такова нищо да стане? Покото... Гаден поко такъв. Хилнал се, пича. Аз съм насочил, да, съм добър. И надул. Но... Айде на боса си го разчекаме. На боса той е безсмъртен. Безсмъртен е. Просто ще ви покажа какво го прави. Тя, моите партньори също са доста добри, обаче тук Едгар буквално е безсмъртен. Доверили са до боса, той се хилва непрестанно за по 400. И сега ако умра ще бъде много излагателно. Така че да не се умира, моля. Тези ракети са доста досадни.
Просто вижте какво прави, не че забравих да коментирам. Просто се удесих в играта. Просто вижте като натрупа 11-12, вече започва да става безсмъртен. Той боса каквото и да прави, каквото и да иска да прави, просто Едгар го пръска. Просто е бомба. Сега започва да се хилва по 1000 на удар и стане съвсем безсмъртен. Сега той не знае къде се намира. Той се хилва по 1000. Той просто в момента не знае къде се намира. Това е някоя друга планета, не е на Земята в момента този бос. Опа, обаче ще умра. Безсмъртен, докато започне да пуска ракети, като обезумява. 479 хилки. На другото при малко бях направил 512 хилки на миналия бос файт. Така че да. Така спайка. Не. Коментирайте с кой герой искате сам да играя следващото видео. Чели, Колд, Барли, който си решите. Сам да даде някой от тези петимата, които виждате в момента на екраните си. Т.е. Чарли, Кро, Леон, Санди или Амбър. Така че ще се пуснем с... Айде, битката. Нямам много да съм играл. Не, защо на босовете без камале? Много съм зле. Нормале. Ще ни попилеят този бос. Ще ни попилеят. Дано да имаме някой Едгар размен. Защото просто да това ниво за босове вече само Едгар може да ни оправи играта. Едгар, ужас. Между другото, какво става като се напълни тази чертичка? Аз не знам, дали започвам да пуша повече демидж ли правя. Сега правя по 594. Сега като се напълни тази чертичка, трябва да видя колко ще направя. Аз не разбирам какво... Да, правя по повече демидж. Колкото по-нагоре ми е тази чертичка, явно толкова повече демидж правя. Ясно. Сега като намакса мале как го думкам боса. Определено за тук не е добър, той не се хилва. Не. Ние тук директно трябва да умираме. По принцип трябва да лесно от играта. Надяваме, защото да. Айде. Ние тук ще умрем. Ние ще поседим доста дълго, защото като гледам на моите съупорити искат да направят нещо. Въпреки че не виждам какво. Между другото, аз знам кой е първият герой, който е получил хиперчат. Коментирайте вие дали знаете, без да чипвайте, защото на края на видеото ще ви го кажа. Бос Фенгър. Само ще ви кажа, че първият герой, който е хиперчарджнат, аз не съм го хиперчарджнал. Не, че го нямам, но не съм го хиперчарджнал. Или кой е герой, който доведе хиперчарджовете? Двете са едни и същи въпроси. В смисъл герой е един и същ. Айде да го ме убия Таймс. Тя не може да направи нищо. Ние трябва да се предаваме. Тя може да умрат, аз веднага на боса да му убие. Нищо не може да направим.
Видите, аз ще са първи ботове. Защото те вече те станаха лилави, гадни. Хайде бе, мои, умирайте вече. Не можем да го убим този бос. Просто се предайте, няма да изгубите купи. Така ще ви спестя битката с боса, защото ще бъде доста скучно то да почне да хвърля на дендета. Няма да ви спестя. Ще гледате, ако не ви е скучно, сигурно в следващите 5 минути трябва да превъртите. Защото честно казвам, на мен сега никак не ми е забавно да се бия с него. Айде сега една ще умра. Няма какво да направи. Няма какво да направи наш. Виж го това просто боса как хвърля като картечка. Знаеш аз какво се опитва да направи? Той нищо не може да направи. Иска да виждам какъв е жълтия бос. Аз не искам да го виждам. Виж, аз не мога да му убия гнусното роботче. Добре, точно се живеям, като не мога да го убия. Той прави така и сести на ракетата ме. Той на 2 ракети да ме тупни и аз умирам. Той сега след 9 секунди става Angry Boss. Пък това е целта на нашите. Не знам дали се успя да я постигнете. Да, ето постигнаха я. О, не, човек. Човеко мой. Спаси ме, благородко. Няма да стане на боса. Няма. Така. Ще дам бол и лолололо. Дай сол. Ай малко да стъкваме сол и видеото свършва, че ще стане много дълго да гледане. Тук сам работите разточа дъра. Да, то съм да искам на спайк. Сигурен съм, че го сложих. Разцъкна малко и сърбата да покажа новия скин. Не, с кит. С кит. Който на една атака на кит да ги научи. Аз ще бъда учител. Атаки на кит учител. На другото виж какво скъпих. Не, да ми се въртят чипчетата. Два са кой Star Power на господин Спайкчо е по-добър. Моето мнение е, че всеки е добър за различно ниво. Защото сега той е добър за някакво такова по-обширно ниво, за да може да не се крият толкова лесно опонентите ви. Така, в търсене ще ви скипна част от това. Не, няма да ви скипвам нищо. Трябва да... оправиш.